Идеята на поетичната вечер е младите хора и учениците, които не познават Добромир Тонев, да се запознаят с стиховете му и да се докоснат до неговия свят. Аз съм далеч от тази възраст, но е хубаво, че ученици от сегашното поколение са близко до поезията, понеже поезията не е това, което беше преди 30 години или преди 40 години за тогавашните ученици. Като че ли сега с интернет пространството малко живите текстове на поезията се виртуализираха и станаха по друг начин. Неговите творби са много интересни, много впечатляващи, много завладяващи и смея да кажа, че за мен нямаше нито една, която да е слаба и която да не ми въздейства по някакъв начин. Добромир Тонев е бил ръководител на литературен клуб Гео Милев. Основава и ръководи Националната младежка поетична академия в Пловдив. Превежда стихове на Владимир Висоцки и издава множество стихосбирки. Получава награди за поезия. Неговото творчество е много земно, много човешко и бих казал много актуално, макар да е писано преди 20 години, 10-20 години. Е много актуално и много лесно докосва душата на човека. Проявите в памет на Добромир Тонев ще продължат през цялата седмица.